С любезното съдействие на autosteam.net. Здравейте, аз съм Родото и днеска продължаваме с нашата поредица, свързана с World of Warcraft Legion. Та, стигнахме вече до мястото, където е квеста. Azeroth must not fall. It has been an honor. If we do not meet again, we have a huge problem. There you are. Lord Illidan has placed my Shavara at your disposal. A small force has infiltrated the Black Temple, but the Chitauri army is still being repelled. We are to obtain the Sagarai Keystone with all due haste and return to aid in the defense. If you will excuse us, come, my dears, up the volcano to the foothold. We have a huge problem. Lord Illidan knows the way. Добре, този е готов. Чуваме, ето там. Всяко. Връщаме се при квестите, окей. Много ти малко. Пълни ми душичката. Та. Тук няма ли нещо... Проталче, мурталче. О, вие сте много деца, бе. Ама Demon Hunter-а вкарва ужасно много демидж на Хейбък. На Хейбък ли бяхме? Да, на Хейбък. Vengeance мога разцъкваме като дънджени. Добре, отиваме там. Интересно, какъв ще си ще квест ще видим след малко. Защото почти сме 103 би трябвало да дигнем. Дум след. Ва тя са жалки, ва. Нагите. Това е хубавото на Demon Hunter-ите, че имат неща, които само при тях има. И при други такива класи няма тези готини неща. Добре, отиваме тук първо. Питаме тази. Your wish might be made. We'll see it done. I urge you to remember that the Black Temple is under attack. Демек, сега ги призоваваме. I wouldn't call a fine task for the Coil Scar. I am in agreement. We
are all that stands between the Legion and annihilation. Мисля, че само достатъчно за тонч. The Spider Fortress, the Soul Engine, and the Forge are their primary targets. The servants of Illidan must succeed. Окей, трябва все не май да ми. Ето тук имаш един пичага. А, ето е. То всичко е като тук е. Селваме, нафарваме голд. Тръгваме нагоре. Този тук ли трябва да е? Lord Illidan knows the way. Trust in Lord Illidan's plan. Аз добре вярвам му, ама пачак толкова. Нагоре ще стигнем. Окей, спанахме. Мали къп изверг. Мали! От това ще ги боли цял семец. Бе, разбира се, той знае всичко. Чайте, къде сме? Нагоре, да, натам. А, не, тя може да си ги пропускаме. Хо-хо! Е, па, що са машин толкова? Що си ли, бе? Що са Рапунцел ли, бе? Мами и сладък. Това е толкова лесно. Когато тъкаш взимам хантера, три копчета ти трябва. Дори не се налага да използваш и клавиатурата. Само 1-2, 1-2-3, 1-2, 1-2-3. Как са ни го улеснили за слизането? Ма само ли беше изхода? Чакай малко така. Ма събрахте са ви. Това е нещо по-интересно. Ще ми стана безинтересно. Ето три кай, така... Изи. Връщаме се в кемпа. Леле, мале, 104-ти лева. Малей,
колко по-бързо. Мале. Това ще маса мъча сапота тука като тако. What have you given? Whatever you choose, Azeroth it will feel must good not to fall. Use more of the Legion's power against them. Dava. Пак натам, ей, ако не натам. Мали, объркаме и посоката объркаме. Насам наш. Абе, не сме го бъркали, ама. И къса дър. Добре, кой е това? Добре. Връщаме се. Не, не се връщаме. Тя е тук. Някакъв форч. Търсим и какво още. Добре. ESO Engine 90. Окей, баци, нямаш проблем. Колко приятничко в легиона. Аз, в принцип, се цъках хора рече. Ама къде за сега? Чао, посем мечок. Ех, колко пари ми отнети. 700... Май цели песен гол. Песен гол, те хора. Затова мечок от Даларан. Какъв красавец. Това е най-лесният маунт за взимане. Най-лесният възможен. Просто ви трябва голда да си го имате. Отивате в Даларанчето. Стария Даларан. И си го взимате. Те спа тука ли, бе? А. Аз мисля, че тия трябва ги претрепвам. Ба, тия са лесни кът боза, бе. Кът баничка сирене, тя си поръчана от баничка сирене. Това ми жуто супер готови местенци, имам пред. Добре си поиграли. Ааа. Ти знаеш ли кой скачане сега ще падне? Сега, ако не си Димън Хънтър. 3, 2, 1. Едно. Ала, сина милива я, сине. Изящит. Буквально ще съм към то, хай. А, взял съм си ги. Супер! Той нека знае пътя да е, ама... Чак па толкова да го знае. Не пани трутинет каталаце! Трутинет каталаце! О, не, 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 къде съм, ага? Добре, трябва да си Димън Хънтър, значи. Значи, вътзе, бъди Димън Хънтър, не си ли дедове?
Ако не си Демон Хантър. Интересно. Този мант е супер грозен, но този пълни душичката. Тук няма ли нещо интересно? Трябва да го прегледаме. Добре. Трябва да дадат целият фел. Тук идва целият фел, деца. За един душ. Пален звериню. Какъв е красавец. От тук, да. И когато се бъгне, гледайте хора. Гледай човече. Това сте и мести, бе. Той ни показа на къде е Форджа. What the fuck? Трябва да си направим и дейлитата, нали? Я дропнал леко легендари, не, леко не. Това е тази красавица, бе. Насам. Викаш. Сигурно. Е, пас куша прав тук. Тас ли? А, гледай каква е. Поне сме няколко така да изкараме с голям демит. Мама ле, сега разполуваме като такова. Аре, баце, thank you. Гад си Demon Hunter. Па се го се нужда. Добре. Разбрахме нещо гадно. Когато си в формата си, не можеш да си пускаш бацката. То от всякъде са еднакви разстоянията. Така че и кът тако, деце. Това повече зверове има, да е. Сериозно. Дедовия. Колко си хубав, когато... Колко е хубав, когато си Demon Hunter. Между сега в момента мога да направим Лич Кинга без проблем. Напълно без проблем. То мога да си направим Херък Катаклизъм дънжените перфектно. Едам пред... Това е много готин метод за фармене на голата. Прави си... Първо това, това, ще китиха до херойка и бац се, разцепаш. Стой шесто ниво. Тук малко съм се прецакал там. Тук, сън рин хатър.
Това е супер готино между другото. Стълваме, бац. То направо бие рога от всякъде. Какво трябва да направим вече? Добре, какво иска? Вие тем, Фил. Всекът спецфулс бетвен бихева кент винженс специализвишен. The Spider Fortress, the Soul Engine, and the Forge are their primary targets. The servants of Illidan must succeed. Много ясно си избира Хевък. Не ме кефи... Vengeance. Също. Не, не е същото. Намалей! Азерот не може. I've sacrificed everything. Тази тук би трябвало. Не. Live another day. We're all that stands between the legion and annihilation. О, хенда, къде бях? Да, това е. Точно по-добре. И не сме умирали. Тук ли? Да не в палатката. Къде точно? Добре. А, това ли беше? Пиши, че трябваше ходим някакъв по-далече. Бас си готиня прилеп човек. Той си не кле... О! Добре е. Бас си готината луна. Ама не луната, там е работата. My life is dedicated to destroying the burning legion. Добре, сега какво правим? Сергей Кистон. Тая кога ще стане пред... Ще ме чака да спаунваме... Ех, майко. Ма директно се скачаме, нали сме си такива. Да имам хънтърчета. Чакай! Алай, рубавец. Аз си чакам, па... Така са спълне, спълне. Много ми се иска да претърпам един пак. Баси готино, човек. 107 левел. Айтъм левел 665. Това мали ще има толкова голямо. А джилитото ни е много добро. Това на джилитото и стемена бачка. Като паладените.
О, бат. Не, скил на Ферен. Чакайте да го навайте. Какво приеме? Приеме да го. Па да вземем да вземе шку. То реално тук от два бутона, друго не се нужден. Имунизираме сме. One second. И сме готови. Is you like your mother? Добре, значи това... What? Вече го имаме, добре. Па на долното и нова трябва да е. Е, тука. Тя са не дужда. Лорд Иллиден knows the way. We are Uri. Use the keystone to activate the portal. We must rejoin the fight at the Black Temple. Тя е в Блек Темпала. No. Lord Illidan has fallen. Illidori, avenge the master. What? You bear the mark of his corruption. What the fuck, бе, хора? Demon's blood within you will be your prison. Take them to the vault. There they shall be with the betrayer. Forever. И то яко. Яко хубаво или по-късно, баци, гледаш. Broken Isles. Не, това глума за него ден. Което ли да не ще му взема черепа по-късно. Knowing the world is kept safe from your kind. But I would do anything to save Azeroth. Even if it means releasing you. Merci. Will you help us, demon hunter? The other Illidari, quickly! Мислим това да е за сега, защото следващия епизод ще се заплетем още повече. Надявам се да ви е харесало, ако искате да гледате още много левелинги, геймплей, ревюта, what's new и така нататък. Лайквайте и събскрайбайте. Това от мен. Чао-чао и до нови срещи.
с любезното съдействие на autosteam.net.